Удоверявам се, че това е правилното решение. Не знаех за това решение преди то да бъде обявено по медиите. Смятате ли, че това е удачно в момента, да правителството в оставка да се взима такова териорно, че отношение, това се може да народно А правителството в оставка има всички правомощия на редовно правителство. Това е първа и много важна точка. Освен това, когато има данни от службите и от външно министерство, че тези лица е в интерес на България да бъдат изгонени, е по-скоро технически въпрос, че те биват изгонени. Тоест, тук може би няма и толкова голяма възможност за политическо решение и маневриране. Това е нов тръс на прага на опитите ви да съставите ново правителство. От БСП реагират остро. Ще преосмислите изобщо как да действат спрямо вас от тук нататък. Заплаха ли е това за опитите ви за нов кабинет в този парламент? Не мога да кажа. Доколкото знам, колегите от БСП ще се събират отново, за да обсъдят този въпрос. Разбираме тяхната позиция, но мислим, че решението, което е взето, е правилно. Благодаря.